Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Некори и сега ще имаме мапа на Обливион. И така беше, да. Добре дошли, това е нашия Adventure Map. By Venux and Oblivion, да, както се казва. Надяваме се да ти хареса. Enjoy. Правилата си ги знаеш. Тези неща ще ти потрябват. Едно легло, хоп. Верно ли, че тази огнената броня е по-издръжлива от диамантината? Да. Един меч. И сега продължаваме. Лей, този мап не съм го играл преди. Но той не може да е такова. Да, бе! Това е невъзможно. Гати. Това е невъзможно, бе. Си читна малко. И точно накрая фейл. Вагонетка единия, вземи си влакче. Колко е забавно. Всъщност не е забавно. И пак с тези скапани джъмпове. Тук има таен път. Сложи ли го толкова едно, за да се сейф? Добре. Има чекпоинт тук, така ли? Да разбирам. Лелей, колко голям. Добре, бе. Уоу, какъв този звук е? Какъв е този звук? Чай, това още не е почнал. Това откъде е да го миниш, бе? Аре, мини го ти. Като си фуклю. Сега си читна малко.
Стига се ми. Фейл. Това ли е ужасният звук? На просмукачка. Да берем тук нещата и да продължаваме. Фейл. Хайде! Няма да се усрeda точно на чекпоинта. Да! Не се устрах на чекпоинта. Фейл! Колко ще се читна още малко. Това какво е? Намерите скрити често. Охо! Какъв таен път. Ето го единия. Погледам наоколо. Ето го. Ето тук мисля, че видях и другия. Да, ето го. Леле, ето много кефил мапа. Който ти го иска. Браво, мапа, ти стана известен. Сериозно? Да, бе? Браво за мапа. Фейл. Чао. Добре, ще се върнем, когато стигнем пак там. Окей, върнах се и сега трябва да чупа обсидиана. Пък не мога. Или пък мога. Окей. Сега се върна. Защото това от мен за първата част. До след малко. Кажи чао.